Вие сте президент на клуба, трябва да вземе вашето мнение. Защо се стигна до това изваждане? Защо се стигна до това изваждане на отбора? Заради съдейството. Единствено и само предимно заради съдейството. Аз такова съдейство никога в живота си не съм виждал. Очаквахме, но това е подигравка и с клуба, и с изобщо с българския футбол, и с феновете, и с всичко. А кой даде указанията на отбора да излезе? Това си е решение наше. Какво да продължат? Имаше ли смисъл да се продължава? Не се ли притеснявате и самите играчи, не се ли притесняват, че и за тях като футболисти ще последват много сериозни санкции и сериозни санкции за Литекс може да бъдат извадени от клуба? Може да продължава това нещо в български футбол. Ние от както е почнало първенството, приказваме едно и също, а всеки матч става все по-зле и по-зле. Смятате ли, че нещо ще се промени след тази ваша реакция? Дано се промени и то към добро, защото това не е сериозно. Какви наказания очаквате да има? Не знам, да се събират и да решават. Сега в момента не мога да ви кажа. Притеснява ли ви евентуално изхвърлен от тази група? Изхвърлен от тази група? Да. Не знам.